В понеделник вечер от ефира на канал 6 вие гледате Акценти. Добър вечер, госпожи и господа. Скандално ли е създаването на агенция по земята? Какво се случва с родното селско стопанство, след като само 20% от това, което консумираме, е българско? Разговор с народния представител от ГЕРБ Десислава Танева. Сега казвам добър вечер на народния представител от политическа партия ГЕРБ, госпожица Десислава Танева. Здравейте и добре дошла. Здравейте, добър вечер и на всички зрители на телевизията. Вашата силна сфера е селското стопанство, затова аз предлагам в това ваше гостуване в Акценти, може би последно за тая година, да си поговорим за селското стопанство, въпреки че в момента всичко, което се случва на политическата сцена в страната е изключително дискутирано, обсъждано. Даже мнозина твърдят, че речника на български език е беден, за да се опише това, което се случва в момента в парламента. Да, колко тъжно. Да, но аз съм убедена, че или поне ми се иска с следващия разговор, който сега ще проведем с вас, така практическата полза от него да бъде максимално голяма за не само за всички онези, които в областта се занимават с селско стопанство, но и за всички нас, тъй като това е тема, която вълнува всеки един човек. Да, разбира се, това със сигурност и на мен ми е по-приятно като тема, но извън специализираната тема, по която работя, съм готова винаги да отговарям на каквито и да било въпроси. Убедени сме. Да. Поносими цени на храните, жизнени селски региони и процъфтяващи общности на производителите. Това са основните цели, които си поставя обновената европейска политика за селско стопанство в следващия програмен период. Специално за България обаче това звучи много илюзорно според мен, след като миналата седмица стана ясно, например, че в нашата страна едва 20% от храните, които консумираме са родно производство. Трябва ли да се работи за едно генерално или радикално стимулиране на родното селско стопанство според вас? Да започна отзад напред с отговора. Стимулирането или финансовата подкрепа на селското стопанство в България вече е регламентирано и регулирано от общата селскостопанска политика на Европейския съюз, който финализира гласуването на регламентите, които ще определят тази подкрепа за следващите 7 години. Положителното е за следващия програмен период, че за разлика от този, който изтича сега, когато националните решения бяха твърде ограничени, новия програмен период, политиката, която се приема, е такава, че дава голяма свобода на правителствата на държавите членки в рамките на общия бюджет за съответната страна членка да решат как да разпределят тези средства според националните си приоритети. Това е нещо изключително важно за България като страна. Тъй То като не само, че е важно, но е и отговорно. Това е много отговорно, разбира се, тъй като нейното земеделие и нейните стопанства се различават коренно от тези в развитите западноевропейски страни. През 90-та година... И всъщност дали нашите управници и всички онези, от които зависи разпределянето на този бюджет... има много варианти за разпределение. Тези проценти са ги знаели предварително, защото сега очевидно много е късно. Според мен проява на най-голямото незнание от страна на политически кабинети е било от екипите, които са договаряли присъединяването ни за глава земеделие, говоря, през 2006-2007 година, когато се присъединихме, на времената, в които е договаряна глава земеделие, 2005 и 2006 година, говори за напълно непознаване на българското земеделие. Оттам насетне този период е минал. Цифрата, която вие казвате 20%, това касае всичко, което е на масата на българина. Говорим за плодове, зеленчуци, месо, мляко. Този процент наистина е тревожен. От гледна точка, разбира се, народното производство, което създава доход. Единствените култури,
на които България така е нетен износител, много добър производител, с много високо ефективно производство и модернизирано, това е зърнопроизводството. Основна роля за това има общата селскостопанска политика и подкрепата съгласно тази ОСП, която се отива в тази година, настоящия програмен период. От тук насетне, за новия програмен период, повярвайте ми, в ръцете на съответния кабинет и правителство е дали тези проценти 20 ще останат 20 или ще има тренд нагоре. Пак казвам, имаме за следващите програмен период до 2020 година още 7,7 милиарда приблизително. На нас не се ще да си пожелаем, може би песимистите да кажат тези проценти да се увеличат, т.е. оптимистите, а песимистите да си пожелаят да се запазят, т.е. по-лошо да не става. Да. Не, ние трябва да изхождаме от това. В България има чудесни условия, като климатични, за производство на определен тип плодове, зеленчуци. И съгласно тази даденост на страната, трябва да се подкрепи това производство достатъчно, за да може то да бъде конкурентно способно на общия европейски пазар. В нашето мислене трябва винаги да изхождаме от това. Вече сме членове на Европейския съюз. Ние трябва да разсъждаваме, че ние сме на този единен пазар и се конкурираме с производителите на същата стока от останалите 26 страни членки. В този смисъл и подкрепата, която получава дадено производство, примерно месо, зеленчуци, плодове, трябва да е съотносима на това, което европейския фермер получава същия. За съжаление, по повод на това, че сме нова страна членка, бедна, нашето подпомагане като цяло е значително по-малко, но 2017 година то ще се изравни. Тук основният въпрос е как ще разпределим този пакет от 5,5 милиарда близо, което е само първи стълб или директно плащане. За първи път ОСП дава възможности за това. Не както този програмен период беше толкова лева на декар, без значение нищо. Нищо подобно. В момента до 30% от този общ пакет може да се разпредели на първите 30 хектара на стопанство. Кои са тези стопанства по-малки? Именно които гледат плодове и зеленчуци. И от тези 5,5 милиарда за първи стълб ти 30% от тях може да вземеш да ги дадеш на тези първи хектари. Вие действително започнахте вече да говорите за по-малките стопанства. Ето отново ще цитирам Европарламентът, който настоява за задължителна схема за целия Евросъюз, която да дава на младите фермери допълнителни плащания от 25% за първите 25-90 хектара и малките фермери също ще могат да получават повече пари, докато плащанията за големите стопанства в размер над 150 хиляди евро, ще бъдат намалени най-малко с 5%. Да. Ето сега това дали ще се случи и при нас, говорим ето за тези важни, отговорни решения, тъй като до сега те са решения на национално ниво. Много е важно това да се знае. Именно нашите млади фермери се почувстваха излъгани. Да, защото имаха едни обещания, очаквания, се получи друго. Искам да кажа, че в Балчик преди 2 седмици за първи път представихме, след като станаха ясни възможностите, политическа партия ГЕРБ е единствена, която представи нейното виждане и позиция как да се приложи новата обща селскостопанска политика. И това, което говоря в момента като визия и виждане, то е освен лично, то е политическа позиция единствена. Министерството на земеделието и храните в момента само излиза със съобщение какви възможности има и не смее да каже какво ще е решението, дали от незнание, дали от страх, от неразбирателство и къвги в бранша. Това вече е друг въпрос, на който аз няма как да знам точния отговор. На въпрос е възможностите, които казахте, схемата за младите фермери, 2% от първи стълб е задължителна. Тя ще се приложи и е добре да се приложи. Оттам насетне вече конкретните наредби ще конкретизират дали в същия вид, който е в момента наредбата я познават младите фермери, ще се приложи или ще има някакви изменения. Аз лично очаквам да има някои видоизменения. Но така или иначе общата политика е ясна. Подкрепа на младите фермери, за да има останали млади хора по селските райони, които да развиват доход, които да генерират заетост. Така че тази схема е задължителна. Второто, което споменахте, което е възможност, правилно отбелязахте, това е 10% от първи стълб да бъде заделена за малките фермери. Какъв е смисъла на тази
опция, която съгласно нашето политическо виждане трябва задължително да се приложи. Става въпрос за многобройните малки производители, които примерно отглеждат до 100 декара, обработват земя. В общи линии от този вид дейност основно се изхранва съответната фамилия, да бъде заделен процент и според нас трябва да бъде заделен, така че да получават допълнително плащане, да им бъде устойчив дохода на фамилията, така че да имат стимул да останат в населените места, в селските райони, където се грижат за стопанството си и то може да изхранва цялата фамилия. В България, независимо от говоренето в политически план относно размера на стопанствата. Това е проблем, който по-късно, ако желаете, можем също да продължим темата, но да не се отклоняваме от общата. В България, ако 100 000, говоря примерно, земеделски производители кандидатстват за подпомагане различно, близо 80% са, 70 и няколко процента са малки фермери. Тоест, за България е изключително важно да се възползва правителството от тази възможност и да задели специален пакет за малките фермери. Тук е мястото да ви попитам в кой момент и как трябва да се реагира адекватно, за да може всички тези интереси на малките фермери да бъдат своевременно защитени. Всички тези възможности, които предоставя ОСП, съгласно тези 4 регламента, които финално се гласуват, но те вече са съгласувани между Европарламент, Еврокомисия и Съвета на Европа. Те ще станат факт, даже някои са до края на годината. Да, те са гласувани там в Брюксел, но остават тук на местна почва да се прилагат. Оттам има срокове в тези регламенти, примерно средата на 2014 година, март 2014 година, по различните варианти, в които държавата членка, т.е. България и правителството в лицето на Министерство на земеделието и храните да заяви пред Брюксел и пред Еврокомисията: ние ще прилагаме тази схема доброволна в този вид. Има и други първи хектари, малки фермери, малки стопанства. Имам райони с специфични ограничения. Много важна доброволна схема. Това са различни възможности. Вие казвате сега едни срокове, като март, април до година, то дете се казва, тогава няма време. Дебат няма. Да, абсолютно. И до момента ние не сме свидетели на нито един сериозен, било то законопроект или изобщо коментиране в момента на тема селско стопанство. Значи какво правим? Така е. Аз съм напълно съгласна с вас. По отношение на националното законодателство, от началото на мандата, от който минаха 6 месеца, единственият сериозен законопроект, без да неглижира многобройните поправки в различни закони, които са били с цел административни облекчения, което е добро, но законопроект, който регламентира по нов начин определени обществени отношения, това беше Закона за растителна защита, който законопроект беше изготвен като работен документ още по мое време, като бях председател на Комисията по земеделие. В този смисъл нищо ново като философия и виждане не беше предложено. Един законопроект, който много специфичен. Изключително специфичен. Вторият законопроект, който да речем може да се каже, че регулира в по-общ план на цял сектор и в който касае особено населението в планинските райони, това е Закона за горите. Като 2 законопроекта за изменение и допълнение бяха представени, един от Министерски съвет и втори от Димчо Михалевски, категорично неприемлив и за депутатите от БСП, включително дори в някои комисии този законопроект е отхвърлен. Ние се въздържахме по закона на Министерския съвет по 2 основни причини. С предложения законопроект на практика контрола по отношение на добива на гори няма да бъде никакъв. И тези, които възлагат дейностите и извършват стопанската дейност, те ще контролирате сами себе си. Това е абсолютно недопустимо и нарушава абсолютно философията на действащия закон за разделение на функциите. Това ще провокира много по-големи злоупотреби, каквито съществувахме до момента. Това е основната причина, поради която и ние не подкрепихме закона. В останалата му част има някои технически отношения по повод недостатъци по прилагането. Добре, и кога ще се защитава тогава целият този интерес на българския стопански производител? Няма никакво време. До година трябва да се до година, до средата за някои възможности трябва да се вземат националните решения. До момента сериозен дебат няма. До момента единственото като решение, което се взема, ако сте забелязали, това е подписване на споразумение
споразумения между правителството и съответния бранш, да има мир, да няма стачки, да няма протести, да няма трактори на жълтите павета. За никакъв сериозен дебат относно вземане на решения за политиките националните в следващите 7 години. Защото за наша радост Брюксел този път е дал много голяма възможност за национални решения. Да, от Брюксел точно това говорят, че парите може и да са по-малко, но бюджетът е изключително гъвкав. Много гъвкав, много възможни решения за правителствата има, така че да приспособят общите европейски регламенти спрямо спецификата на националното им земеделие. И България трябва да се възползва от това в максимална степен, въпреки че изхождайки от многото популистични действия, които се предприеха и се предприемат от сегашното правителство, дълбоко се съмнявам, знам кой е най-силният бранш в земеделието, че ще бъде постигнато национално решение за подкрепа на едно балансирано земеделие и с акцент на плодове и зеленчуци. И само да допълня, знаете ли кое е най-интересното? Да, аз заедно с моя колеги като експертен екип по земеделие сме изготвили позицията на ГЕРБ и публично се обявихме. До сега няма друга такава позиция. Предизборните ни платформи, защото определяйки позициите на ГЕРБ по тези земеделски политики и възможности на ОСП, аз следвам политиката, платформата, която сме имали. Най-интересното е, че ако отворите на БСП платформата по земеделие, тя има същите акценти. Зеленчукопроизводство и трайни насаждения. Върнете тези 6 месеца какво е направено. И животновъдство. И двете големи партии имат едни и същи акценти. Какви са действията? Споменахте животновъдство, преди маничко заговорихте да имало мир и спокойствие и да нямало стачки и така на жълтите павета. Обаче кажете сега какво очаква същите тези животновъди през 2014 година, защото ако трябва да бъдем още по-конкретни, през 2013 млекопроизводителите и млекопреработвателите водиха едни непрестанни битки. Да, те ще продължат. Да, обаче те не бяха спечелени от тях. И от никой не могат да бъдат спечелени такива битки. Битката между млекопроизводител и млекопреработвател ще съществува винаги, тъй като интересите са диаметрално противоположни. Млекопроизводителя иска да продаде на възможно най-добра цена, млякото си млекопреработвателя, който после трябва да продаде сиренето и кашкавала в магазините при тази ниска покупателна способност на българина, трябва да го произведе с по-ниска себестойност и търси по-ниската цена. И извън това, производството на прясно мляко в България не достига за собствено потребление. Ние внасяме, разбира се, сухи млека за производство. Пак се връщаме на изходните 20%, за които говорихме, а пък те искат да продават, искат да произвеждат и няма явно допирни точки. И е добре, тъй като в България като климатични дадености е подходяща за развитие на млечното говедовъдство. Проблема, който трябва възниква в европейски план, и това трябва да го знае всеки млекопроизводител, да не стане пак така, че проблема ни е затиснал и тогава сме разбрали. 2015 година отпадат млечните квоти. Какво означава това? Млечните квоти като система бяха въведени в Европейския съюз с оглед гарантиране на определена цена на млякото, която е поносима за европейския фермер, така че той да не продава на загуба. Отпадането на тези квоти означава, че е възможно да очакваме флуктуация на пазара, в смисъл натиск на цените на млякото надолу. Дали това ще стане, зависи от много фактори, разбира се. Но това е очакване и ние трябва да се подготвим за него. Как може да се подготвим? Една от стъпките, които направихме, да гарантираме устойчивост на търговските отношения между млекопреработвател и млекопроизводител. И направихме такава поправка, даже в този мандат я довършихме. Между другото, за това, например, мога да кажа, че бяхме разбрани от новото ръководство на Комисията по земеделие и бяхме подкрепени в това да въведем задължителните договори за изкупуване между млекопроизводител и млекопреработвател. С идеята да бъдат устойчиви тези отношения и да не се получи, като се махнат квотите и няма стимул да се изпълнят определени квоти, да има този натиск на пазара. Най-големият проблем обаче за българското животновъдство е, че съгласно последния приет бюджет на държавата за 2014 година, средствата в него отделени за подкрепа на животновъдството са 60 милиона лева или близо 2 пъти по-малко, отколкото настоящата година, която се отива. Независимо, че
финансовия министър Чобанов, заедно с земеделския министър, председателката на Комисията по земеделие, подписаха споразумение с животновъдните организации от няколко точки, в които подкрепата трябваше да бъде поне 140 милиона, ако не ме лъжа по паметта. Включително имаше точки, които нямаха и как да се изпълнят. Добре, и това споразумение беше подписано преди финалното приемане на бюджет 2014. Какво да им кажем тогава на тези млекопроизводители и млекопреработватели, защото те до тази година непрекъснато твърдяха, че държавата умишлено работи за тяхното унищожаване, затриване. А пък ето сега се получава, че и от това по-лошо има. Да, и от това по-лошо има, защото бюджета, пак казвам, с 60 милиона. Подкрепата, която получиха животновъдите с последния бюджет от 2013 година, наречен Дянков, който стана така в публичното пространство символ на всички икономии, които могат да се случат, подкрепата за животновъдите беше около 113 милиона. За това говорим. Моят единствен съвет е, тъй като тези споразумения между браншови организации и правителство, което сключват, очевидно не означават нищо относно сектор животновъдство, и мога да кажа защо. Животновъдите нямат ресурса да изкарат 200 трактора на площад Народно събрание и да блокират дейността на правителството, тъй като нямат тези печалби, нямат тези средства да се позволят лукса да стоят един месец да блокират София. Добре, ама това, което казвате, е много тъжно и грозно, но е фактология. Означава ли пък Нали, сега всичко останало така е, как да кажа, да се лъжим, както се казва. Животновъдството е с много така наистина орязан бюджет. Единствено това е натиск, който трябва да се упражни върху изпълнителната власт. Ако трябва да бъда обективна, между другото, министъра на земеделието, професор Греков, честно прави, без да се притеснява, че е член на същия политически кабинет, в Комисията по земеделие човека дойде и представи по-високи искания от мен, например, като от името на политическа партия ГЕРБ за животновъдство, просто не му бяха приети. И за съжаление, земеделските проблеми нямат абсолютно никаква чуваемост в финансите. Добре, кажете, това е проблем. Какво означава това сега на практика, че изобщо няма да пием вече българско мляко и няма да едем български сирена? Това означава, че има проблем пред българското животновъдство с финансирането му за следващата година. Ама той проблем е той си върви години наред. Той не е нов. Сега е драстичен. Значи има, например, данни за последните 2 години, примерно, за преструктуриране на млечните ферми към месодайни вследствие на 2-годишната подкрепа чрез специфично подпомагане и нотифицирани помощи пред Европейската комисия на говедовъдството месодайното, по простата причина, че това говедовъдство е подходящо за планинските райони и създава доход. Чакайте сега, обясните това какво означава. Вече да не се гледат... Не, пак се гледат животни, но например с месодайно направление, т.е. за месо. И ние там имаме драстично увеличение на близо 3 пъти. Т.е. да не гледаме животни за мляко, а за месо. Да, т.е. искам да кажа, че имаше положителни признаци. Просто политиката трябваше не само да се продължи същата за подкрепа на специфичните сектори, на интензивните сектори. Това също не е някак според мен нормално. Аз съвсем като непрофесионалист коментирам, защото абсолютно не може да се така толерира и дава направление на едно за сметка на друго, защото в крайна сметка... Но млечното говедовъдство, аз пак започнах от началото. Ние не можем да бъдем извън общия пазар на Европейския съюз. Значи да сме мислили 2006, като сме подписали договор. Млякото в целия Европейски съюз, да не говоря за Китай, който е отделна тема и който, говорим за интензитет, който и вследствие на ефтината работна ръка, който някъде как се види в Европа. Млякото се произвежда в много големи, интензивни, модернизирани и роботизирани кравеферми. В България такива ферми също има, които са малки и те съответстват примерно на нивото на големите зърнопроизводители. Има, но малко. Ресурса за създаване на такава кравеферма е абсолютно непоносима за средностатистическия български фермер. Но млякото, произведено в тези строго вече механизирани, индустриализирани кравеферми, себестойността му е много по-ниска. Така че ние не трябва да драматизираме от това. Тези индустриализирани ферми в България ще продължат да се развиват. Те могат да бъдат конкурентоспособни на фермите във Франция и Германия, които също са с по много крави. Но за хората, дребния
Но многобройният български фермер, който гледа няколко крави, ние трябва да създадем достатъчни форми на подкрепа, така че той пак да гледа кравите и пак да изкарва достатъчно доход от една страна за себе си и фамилията, от друга страна и осигурява родно производство за българския пазар. Така че драма дали се произвежда за мляко или месо, според мен няма. Ние месо също много внасям и то замразено. Нали? Вие го знаете, то също проблем. Това е добре да продължи подкрепа. Лошото е, че с бюджет 2014 и от тези 6 месеца ние се върнахме назад. Правителството на ГЕРБ посмя да спре националните плащания на зърнопроизводителите, независимо, че това ни костваше стачка 10 дни или 2 седмици беше. Сега ние какво връщаме? Отново националното доплащане на площ, което на практика отива в зърнопроизводителите, адмирации за тяхната административен капацитет, ефективност, няма лошо в това. Но ако 31 милиона връщаме отново на зърнопроизводителите, на животновъдите, не само трябваше да запазим подпомагането от 2013 на 100 милиона, но трябваше да го направим 200 милиона. И когато държавата няма тази възможност за продължаване на политиките, за подкрепа на производства, които създават родно производство храна, които създават работни места по селските райони, значи ние не трябва да подкрепяме високоиндустриализираните сектори. Така, дайте отговори на един друг много, как да кажа, практичен и елементарен въпрос. Защо тази година падна цената на зърното, а пък се вдигна цената на брашното? Значи цената на зърното беше сравнително по-ниска с около 30%, зависи от пазара, когато стартира кампания. В момента цените на зърното вече не са толкова ниски и за съжаление, тъй като голяма част от зърното се изнесе... това е било прогнозирано? Не прогнозирано. Значи зърнения пазар, искам да обясня, държавата като такава, независимо кое правителство е, на практика не може да влияе върху цените. Това ясно трябва да се знае, да се каже и да не се спекулира политически това правителство дигна цените или това правителство свали цените. Доброто на зърнения пазар в България е, че е независим като ценови равнища от някакви национални решения и слава Богу, защото иначе ще само бели да прави държавата. На зърното е международна борсова стока. България е производител на зърна, който задоволява собственото си потребление и не само задоволява, а произвежда и изнася близо половината от общото производство се изнася. Цената, на която се изнасят зърната, независимо дали от България, дали от друга точка на света, се определят от международните борсови пазари, Чикаго, Франция, Матив борсата. Оттам се контрактуват големи количества с мултинационални компании износители, които имат филиали в България. Включително вече има и много български и земеделски производители, големите, които директно се сключват контракти на съответните борси с международни търговци и пряко изнасят. На международния пазар с така определената цена, като извадиш транспортни разходи и разходи по различни фитосанитарни, разрешителни, лабораторни анализи, товарене на кораб, се определя цената на вътрешния пазар. В този смисъл съвсем грубо обясних как се формира пазарната цена. Държавата не влияе на тези цени. Да очакваме ли скандал, след като се предвижда създаване на агенция за земята? Каква е тая агенция? Какво налага нейното създаване? Още една структура? За мен създаването на агенция по земята, за земята е не скандал, мега скандал, корупционен скандал или аз в речника ми, за съжаление, не е богат така на политически синоними, за да изкажа възмущението си в бюджет, съгласно който животновъдите са обречени на фалит с 2 пъти по-малко пари. Да вземеш решение да създадеш нова административна структура и да отделиш 50 милиона с цел комасация на земята. Абсолютна заблуда. Агенцията за земята със сигурност се създава абсолютно за прилагане на корупционни
практики, каквито до 2009 година по отношение на земя заменки ги имаме безброй и по които практики България в момента е страна по дело в Брюксел и най-вероятно ще бъдем санкционирани за заменките. Това е проблем, който се знае от всички. Да се отдели 50 милиона ресурс, за какво мислите? Да се закупували парчета земя, малки с цел комасация. Много се извинявам. Държавата и общините са едни от малкото собственици на земеделска земя в България. Нямам, нали, трябваше да се вземат точни данни, но изобщо проблема не е както с горите, 72% е горски фонд. Държавата няма 10% от общия поземлен фонд. Всичко е на частни собственици, 8 милиона души. Така беше направена, извършено възстановяването на земеделски земи. Имаме конституция на България, съгласно която частната собственост е неприкосновена. Съответно, комасацията на земеделски земи е възможна единствено и само по доброволен ред, съгласие и споразумение всички собственици. И държавата е най-малкия собственик. Върху някого или върху мнозина хора ще бъде упражнен никакъв натиск няма да бъде упражнен. С тези 50 милиона лева, които бюджета ще даде, но не даде за животновъдите, ще бъде купена земя неплодородна на наши хора, примерно на инвестиционните играчи на този пазар, които не работят земя, но изкупиха маса земи, което не е лошо. Те помогнаха за комасацията, нали? Не искам да бъда разбрана погрешно. Но те купиха и много неплодородна земя, която няма и кой да я работи, тя не им носи доход. А това са финансови дружества. Предмета им на дейност, купуват земя, давате по аренда и печелят от рентните вноски. Тези земи не им носят доход. Аз мога само да гадая на каква стойност тази агенция по земята със знамето за комасацията, нали, че комасираме, ще бъдат купени такива неплодородни земи. На кого и какво ще пожелаете за 2014? Първо искам да пожелая на всички много здраве. Второто, което искам да пожелая е на всички така усилия да се оттърсим от злобата, да се оттърсим от завистта. Това са така национални характеристики наши, които много пречат за нашето развитие. Много пречат. Това съм го видяла както казва, с очите си, чула съм го с ушите си. Бих пожелала да бъдем така по-разумни и всеки от нас да даде позитивното, да даде креативността, която има на обществото, за да може да оцелеем в това трудно време и да има добри неща да се случат на всички хора. Аз знам, че звучи като клише, но дълбоко вярвам, че всичко добро, което може да се случи, ще се случи, ако тръгне от доброто, позитивното и добронамереността на отделния човек. Иначе няма как да стане. С този антагонизъм, с тези обиди. Аз не искам пред вашите зрители и пред моите съграждани просто да кажа истината каква е за Народното събрание. Ако нямаше парламентарен модел, който морално ни задължава, нали, или ти казва, че трябва да си в парламента, това е такова ниско ниво, че просто на всеки площад за всяко събиране и народни борби да събереш, хората сигурно ще имат по-добро поведение. Добре, госпожо Танева, всъщност непрекъснато се чува тая максима ли е, какво е, че всеки народ заслужавал, имал политиците, които заслужавал. Ние действително ли българите толкова ниско сме паднали, да сме се избрали такива политици? Не, аз не искам това да го казвам, защото българския народ е много търпелив народ, много издръжлив народ и между другото едва ли има народ, който би издържал тези години преход в такова положение. Аз ви благодаря за този разговор и ако ми позволите да синтезирам вашето пожелание за следващата година, повече здраве и по-малко зло. Да, докъде стигнахме. Много. А трябва да казваме и повече добро. И повече добро. Да. Благодаря ви много. Благодаря и аз.